Аз съм с някакви кецове много яки, шипчета. Те са супер. Този път аз изневерих на суперите, което не е много яко, но както и да здравейте, аз съм дивна. This is печенката. Здравейте, аз съм печенката, това е дивна. Пляските да дивна. Много нейният репрезент стана доста по-добър, както и да е. Аре да записваме. Да записваме. Така, а какво ще записваме? Ами, сега ще видите. Да. Ние сме KFC, за папа сме не носи зад мен един. Моя нрав е много лесно за палин. Мама, моята кръв е жега, смесена с бензин. Не мучи да ме изкъсиш, аз съм лято. 12 месеца в годината ми е яко. Бийте като да ме викаш, леле, майко. Знаеш, който прави, знаеш, че е сайко. Купата е моя, никой няма да я пива. Ако някой се опита, пускам нови 10 хит. Много искат да ни имат и от нас да си взимат. Ама няма как да стане ли скобата, само киват. Парите, изгасните, правят, който искам. Няма който стигне лева, они знаят, ако го стискаме. Издавидо ми Криско, бич се хит. Печенката бич се хит. Бич, we are the shit. Ей! Да, това се получи най-добре. Май да. Браво, да пляскате! Ей! Това от нас, ние сме бекстейдж на едно много яко събитие, студент на годината. Как е? Ей, какво става, какво се случва? И ние не знаем какво се случва, какво става. Затова